танцувайки леко без да пее Милка. Не, ти попяваш, да. Те ви пяваш. Но чувам го. Може ли такива парчета ми пуска, дето не мога да пея сега? Може и да ми пуска. Следващото си го изберем, обещавам ти. А, не искам нищо да не съм те чула. Ма не, как се пее от мен Абба? Е, трудно. Еми да, оставя Русица Кирилова да ни пуска. Аз мога, но не. Да, така, много хубави неща, само да ви кажа... Да. Дайте да кажа на зрителя какво да очаква от нас, защото днес имаме квиз, двойката, която вчера напусна. Още веднъж казвам, влизат като капитани на квиза, Виктория и Георги. Станислава Ганчева, след малко ще пуснем видеото с нея, но пък искам да ви кажа, че Станислава утре сяда на панела ни като панелист. Ще измъкна от нея много неща, обещавам, защото събота е финала на един за друг. Така че чакаме с нетърпение Станислава. Сега продължаваме. Абсолютно. Да, продължаваме, защото вчера аз прочетах една много интересна статия, свързана с жените над 50 в Уелс, които в момента протестират поради причината. Една тема, която много често дискутираме, за неравенството между мъжете и жените и по-специално дискриминацията на работното място. В тази статия беше поместено едно проучване измежду 400 жени над 50 години, но там се изтъкват няколко факта, които, между другото, мисля, че винаги не са ни отбягвали. Един факт от тях е, че всъщност това по-ниско заплащане при жените, в крайна сметка, с възрастта и като отиваш към пенсия, се отразява и то доста сериозно на пенсията. Нещо, което не сме се замисляли. Тоест не, че с възрастта почват да им плащат по-малко, защото през целия им живот взимат по-малко и това се отразява на пенсията. Другото нещо, в това проучване се оказа, че около 45% от жените се налагат да се пенсионират по-рано заради грижите, които трябва да полагат предимно за внучета или за по-възрастните им родители. Защото се смята, че по-голямата част от жените полагат грижи за тези... И заради това не ги взимат на работа ли? Не, за това просто по-рано се пенсионират и се налага по-рано да не ходят на работа, защото няма кой да поеме грижите. И това е факт, защото аз познавам много баби, които напускат работа, за да се грижат за децата си. Ама не разбирам какъв е проблема, за какво протестират. Това е личен избор, дали искаш да се пенсионираш. Че са принудени, просто, че са принудени по някакъв начин. Да, точно така, че смисъл, това е пак един вид неравенството, че в повечето случаи жените по един и друг начин остават в къщи, това, което сме говорили, свързано и с майчинството. Но това на мен лично, което ми направи най-много впечатление, е как се отразява менопаузата на жените след 50 на работното място и как всъщност повечето от менеджерите и работодателите не знаят как да реагират. Защо? Защото ето аз също съм разговаряла с майка ми, която е в такава възраст, която обливат я топли вълни, не се чувства комфортно, не може. Ами това те протестират, че има какво да направят. Става въпрос, че може да се измислят болнични. Точно така, да имаш един ден или два, колко ти е необходимо, да си вземеш болничен, за да може да си у дома. Или пък гъвкаво работно време може да се осигури. Като усетиш топлата вълна, се прибираш къщи. Ами те си има някак сега. Аз не съм човек, който знае как се изявява менопаузата. Жените но... като цяло за работодателите, може би сега като ми казваш всички тези неща, може би това неравенство и тая дискриминация идва от факта, че малко по-проблемни се оказваме жените. Точно. Още от преди да стигне менопауза, да. Раждане, предменструален синдром, бременност, всички тези неща. И точно това е идеята, че... Сигурно това спира това всеки знае. Аз също имам приятелки, които като отидат да кандидатстват за работа, първото нещо е да те питат, имаш ли деца или възнамеряваш ли да забременееш. Това е едно, но просто ако се върна на менопаузата и ти каза какво мога да направя, това са едни от исканията им да се осигури. Може много елементарни неща, които не сме се замислили, или да им се осигури кътче в офиса, където е по-хладно, по-студено. Някак си така ни изглежда по-като на шега, но това са неща важни за всяка жена. Или пък да може да, понеже има една психоложка, която дори е решила да спре своята практика и да се оттегли. И причината е, че започва да получава тези бели петна, мозъчна амнезия на моменти, не може да се сети за какво става въпрос. Нали, това всичко е свързано с менопаузата пак. И затова те препоръчват някакви бележки, ремайндери. Да, това са някакви специфики на пола, които ако всеки започне да си...
да си изявява по някакъв начин желанията във връзка с тия специфики, ще стане странно. Примерно може да каже, примерно някой, че ми ние, аз имам проблеми с простатата и трябва да хода през 15 минути в туалетната, а мен това никой не ми го отчита. Примерно. Виж, да, сещам се за някакви такива неща, които това изравняване е, някак си звучи странно. Не, не, аз мисля, че тук по-скоро става дума за следното. Тъй като действително много жени преминават трудно през менопауза. Не всички, разбира се, с тези тежки симптоми, които описа Роми, нали, чак да получават амнезия и да не могат да бъдат адекватни. Въпросът е, че когато видиш жена на такава възраст, това е жена над 50 години, така повечето работодатели не са склонни, примерно, да я наемат на работа или отношението става малко по-различно. Един вид ти вече преминаваш в един етап, в който по-към пенсиониране. По-скоро мисля, че тук се изисква едно разбиране, едно друго отношение към жените. Хубаво е, изобщо, че има такъв диалог. Пред 10-20 години изобщо нямаше това, работодателя би се смял на подобни искания. Не си спомням коя беше страната, в която обмислиха да се дава отпуск на жените при болезнена менструация. Една от либералните страни. Избягаме в момента името на въпросната страна. Обаче, когато ние се дразним, аз усещам, че има едно дразнение и сред нас, и сред зрителите, когато постоянно говорим за тези права на жените, но ние исторически толкова грехове сме натрупали към вас, уважаеми дами, че трябва да се реваншираме. Ето, наскоро ми изкочи, че през 1966 година, това не е толкова отдавна, това е преди 57 години, жените не са имали право да участват в маратон, защото официалното изявление на организаторите е било, че жената не е психически готова да избяга въпросните 41 или 2 км бяха. И се налага една жена да се дегизира като мъж, за да може да докаже, че може да ги избяга. Така че това не е чак толкова отдавна. 57 години не са достатъчен период, за да се пречупят тези нагласи. Ако го погледнеш от една страна, може да е наистина обидно, от друга страна може да го погледнеш е като жест към жените, които съответно не трябва да правят такива тежки работи, като бягането на 42 км. Зависи от къде го погледнеш. Люк, аз съм съгласна с теб това, което каза, че това са специфики на пола, но точно пък за това те са факти, ги има от ранна възраст на жената, от първата менструация и така нататък. Те са факт, тези специфики на пола, и един работодател би трябвало да се съобрази с това, а не да избягва наемането на жени и да предпочита мъже, защото като говорим толкова в актьорския свят за квоти, ето тук би било логично да има квота. Да си длъжен ти да наемаш и жени, ако са съизмерими за пак, да кажем това, за това, което трябва да изпълняват с мъжа, но да не предпочиташ мъж, само защото ох, няма всеки месец да има 5 дни, дето шамбрънка, ще е неработоспособен и така нататък. На повечето драматургия стои на това. В Ромео и Жулиета имаш Ромео и Дойката. Оттам нататък имаш един куп други мъже, Жулиета и Дойката, и един друг куп мъже, които са написани като някакви роли. Какво да направим сега? Сложим още роли на жени? Не, ще избягах от това, казах, като изключим актьорската, затова обърнах поглед към друга. Само да кажа, че истинския работодател и менеджер, аз не мисля, че прави разлика мъж-жена. Аз също като човек, който работи с колеги, журналисти. Важното е да си кадърен, важното е да можеш да си вършиш работата, и мисля, че все повече така разсъждават. Няма значение, че жената може да излезе в отпуска по майчинство или примерно е в една възраст, когато нали, ще има някакви специфични особености, за които говори Роми. Мисля, че се върви в тази посока. Ето, от пете, които сме на масата, ви имаме две жени шефки. Ти и Криси. Криси си е шефа вестника, ти си шеф тук. Смисъл, ето как ние стоиме, може да кажем с Жоро, даде, ма ние не сме шефове ни.